в семейството на Екатерина и Найден Велчеви. В това семейство се ражда първата мъжка рожба – Васил. Бащата не е щастлив дълго да се радва на своя първороден син. Той умира, когато Васил е на 5 години. Майката Екатерина се омъжва повторно за Ангел Петлешков, заможен човек, който осиновява Васил, и бъдещият апостол става известен в историята под името Васил Ангелов Петлешков. Васил Ангелов Петлешков получава образованието си в град Брацигово. Сред своите другари той се отличава с държан и тих характер. Голямо въздействие върху оформянето на неговата личност оказва учителят Еньо Бикирски, който силно обича своят народ и тази любов предава на учениците си. Като младеж Петлешков започва да помага на баща си, известен търговец. Същевременно той не престава да се самообразова. Получава голям брой вестници и списания и често събира в своя дюкян по-будните младежи. През 1873 година Петлешков завършва медицински курсове за аптекар в Цариград. Завърнал се в родно Брацигово, той работи и за културното издигане на населението. В долният етаж на новопостроената от него сграда открива аптека, а вторият предоставя на Брациговското читалище Тръндафил, основано през 1874 година. Пръв негов председател е Васил Петлешков. Читалището става средище на културният и революционен подем, обхванал брациговското население в навечерието на априлското въстание. На 22 февруари 1876 година, когато Бенковски идва в града и подканва брациговци за кървавата сватба, Васил Петлешков пръв изрича свещените думи на клетвата. Допринася много и за образуването на революционните комитети в околните на Брацигово села. Като делегат